Ама трябва да поддържам и фигура. Това е баба. Тя прави най-вкусната баничка. Обича да танцува. Навсякъде. Пазим изрезки от вестници с различни рецепти, за да готвим заедно по телефона. Снима се в реклами. Тя не одобрява всичко. Например, това. И обожава да пътува. И с кораб, че съм карал покрай реката и стражата съм гледала. Тази седмица баба ми гостува в Лондон и в днешното видео ще ви покажа част от нашите приключения. Добро утро на всички! Днес ще ви взема в един мой ден заедно с баба в Лондон. Баби! Баба в Лондон! Какво правиш, баби? Любимата ви баничка. Първото нещо, което баба прави, като ни дойде на гости, баничка. Приготвям си тук плънката, сиранце, яйчеца, млекце. Съвсем маничко содичка в млекцето, за да бухне. Да. Съответно масълцето разтопено, намазах тавичката с масълце хубаво, за да не се залепва. И сега коричките много са хубави. В Лондон кори фамилия. Да. Пресни, хубави. От българският магазин ги намерихме. Одобрени от баба. От твоята баба. От моята баба. Нямам търпение за баничката. И аз сега покажи и сега взимаме, почваме да редиме. Малко е малка тавичката, ама, защото тези кори са по 1 кг и за голяма баница, колкото събере, толкова. Савинка не прави банички по принцип, но сега и аз ще се уча. Да купим една голяма тала. Добре. За да може да става голяма, хубава баница. Тя и тази ще е много вкусна, но просто по-малко ще събере. Така, слагаме едната коричка, слагаме малко мазнинка, защото плънката си я правя между две корички. Добре. Слагаме още една коричка. Сега ще гледам да я събера повече в средата да се набере, защото вече в единия край е станала двойна. Малко тавичката се запълни още от първите две. Ще искаме по-малко. Най-много да я направим на две баници. Да, имам още една малка тавичка. Не, и в тази като стане готова ще извадим баничката и ще видим. А Фил като си дойде и пробва баницата, ще снимаме реакцията му. Добре. Да, да видим. Той вече е ял такава в София. Да, нищо сега английска, понеже все пак сме използвали гръцки йогурт. Не, само гръцкия йогурт, колко е гръцки не знам, но сирането е маджаро. Да, сирене българско от българския магазин. Да. Корите са си българските на фамилия. Слагаме плънчицата, те са сиренцето хубаво. Направо умирам от глад. Ето така. Супер. И започваме да редиме другите корички. За хората, които са се абонирали за модното ми съдържание, получават бонус как да си направят баница. Специално от експерт. И баничката е готова. Харесва ли ти? Много! Изглежда уникално, сега ще видим и как е на вкус. И мирише много вкусно. Мирише уникално в цялата къща. Само, че вряла и дава малко да поистине. Мале! Лекичка е вътре. Гледайте просто каква красота. How is the баница, baby? Very hot. Cheesy? С повече сирене. Това ли кажа? Да, каза, че е с вкус на сирене. Да. Do you like it? Bulgarian banitsa. But you tried banitsa before, so that's not your first time. But first time my grandma cooking banitsa in London. Баби, как е баницата? Естествено, че е много хубаво, защото аз съм я правя.
Баби! Къде сме? На обяд? В едно специално заведение за Здравословно. вегетарианци. Вегетарианско и веганско заведение. Заведох баба на обяд. Ето това е моята порция. Това е нейната. Какво ти правят в момента? Каква напитка? Жива бира, органик бира. Жива органична бира. Да. Да пия някаква... Също сега ще пробваме лимонада от киви и мента. Органична. Като безалкохолно мохито. Много вкусна. Сега ще пробваме тези вкуснотики. А това е айс кафето ми. С десертчетата. Тук са съответно. Аз си хапвам сладко. Ето и Оли. Какво си пиеш там? Сок от портокал. Сок от портокал. А баба? Баби? Вече е на кафето. Баба е вече на кафето. Тя имаше органична бира, органична жива бира, която много й хареса. Ето да, това е. Отличничка. А откакто баба ни е дошла на гости, всеки път не иска да яде нищо, въобще не е гладна и се чувства по същия начин, както като ние дойдем в България и баба непрекъснато ни дава да ядем, дава ни. Сега и ние ни казваме, че не сме гладни, тя не, хапнете, имате нужда. Сега по същия начин ние водим баба на различни заведения, правиме, огояваме я. Тренировки сега, само папане, ще стана 100 кила. Няма да ме познаеш. Ти си на гости. Не се ли прави? Почивка си, баби. Ти си на почивка. Спокойно. Не се ли прави така? Веднъж се прави, ама точно. Ама трябва да поддържам и фигурата. А ние сега ще танцуваме на улицата. Сега ще потанцуваме. Сега ще влезем в някой магазин малко да потанцуваме, нали? Магазин? И 5 минути по-късно да им кажеш? Какво да им кажа? Много е хубаво с внучките да се разхождаш по света. Ето ме мене. Айде сега пък вие си покажете вашите баби. Ама така, ги заведете на хубави места, за да останат доволни, както аз съм си доволна. Направете снимки и сложете хаштаг баба и аз и ме тагнете в Instagram, за да видим вашите снимки и да се запознаем с вашите баби. Fuego en mi alma. Баби! Добро утро! Утро! Какво правиш? Ами сега си почивам след гимнастиката и кафето. Така, гимнастика ли прави? Да. За раздвижване. Добре. Днеска за закуска ще правя бананови палачинки. Моят специалитет. Вълнуваш ли се? Да, аз никога не съм правила бананови палачинки. Бих искала и аз да се науча. Ще гледам. Добре. Айде сега ще приготвим бананови палачинки. Така, продуктите, които ни трябват за банановите палачинки, баби, гледаш, нали? Ето и баба тук гледа. Използвам един бананов шейк, но ако нямате такъв, може да използвате и нормален банан на мачка. Понеже да му вкусна банан. Да, трябва ни брашно, сода, масло. Маслото е само за намазване на тигана. 2 яйца, финни увесени ядки. Сега първо трябва да отделим жълтъците от белтъците за яйцата и да ги разбъркаме много хубаво. Аз нямам миксер, така че на ръка всичко се. И тълче ли нямаш? Не, на ръка. Ще видим, как продават едни такива тълчета, които са точно за разбиване. Добре. Забравих да кажа, че ни трябва и мляко. Аз използвам веганско мляко. В случая е от кокос и бадем. По принцип използвам кашу, но няма значение. Може да използвате и нормално мляко. Млякото ви трябва за разбиването на цялата смес. Ето тук отделихме жълтъците. От белтъците малко тук едно жълтъче падна в чиниката, ама нищо. Сега. Една капка се слага вода на белтъците. Arde en mi
mañana. Y yo solamente pienso en ti. Esta noche quiero que seas mía. No te niegues, me tienes aquí. Fuego en mi corazón. Fuego en mi alma. Fuego en mi corazón. Mi amor por ti es puro fuego. ¡Candela! Felizmente hoy ella es mi esposa. Cada noche es más amorosa. За първи път ще ям палачинки, приготвени от внучката ми. Да, чакай кафенцето, да не забравяме. Баби, заповядай. Благодаря. О, Това е гигантска доза кафе. така се пие тук. Искам само да погледнете колко са красиви. Сега баба ще пробва. Сега ще видим реакцията на баба. С ръце ли ще ги взимаме? Да. Аз вилицата. Ами има виличка нощ. Доста Ох, много гъстичка съм го гласна. пеят. Да. Почвайте. Баби, вълнуваш се? Не, първо искам да видя как дали ще ти хареса. Моята специална бананова палачинка. Ето тук можеш да си нарежеш и от бананчето. Ти я Аз ще ядеш си го здравословно. сгъна така. Добре. Я. Божествено. Харесва ли ти? Пухкаво. Наистина ли ти харесват? Имат ли Много. вкус на банан? Усеща се и банана. Супер. И нутелката допринася. И само... Връзват се двата вкуса. И консистенцията стана пухкави. Много мекички и пухкави. Оле, супер яд. Също като в Америка палачинките. Те са така пухкави, само там де ги ядат с кленов сироп. Да, тук с нутела. Добре, и аз почвам. Nuestro amor por siempre vivirá. No hay barreras que no vencerá. No, no, no. Fuego, fuego en mi corazón. Fuego, fuego en mi alma. Сега сме на шопинг с баба. Тя мери няколко чифта панталони и в Forever 21. И сега отиваме към следващия магазин, защото нямахме успех тук. Thank you! Аз сме на Оксфорд Стрит и сега ще ходим с баба в Primark и някои други магазини, защото баба има нужда от нови панталони и нови маратонки. Ето я. Баби, ето и Оли, първи асистент. Кажи сега маратонки и панталонки. Маратонки и панталонки. От това имам нужда. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Todo empezó con un beso en la mejilla. Un beso que me dio alegría. Tomé su mano y la llevé a la pista y la seduje con mis pasos mágicos. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Todos los abrazos del mundo me da. Mi alma se desborda. Аби, къде сме?
Аз съм в Фенси Краб ресторант в Лондон и се наслаждавам на прекрасното меню. Сега папкам калмарчета и си пия шампанско. О, ядем какво имаме тук? Гуакамоле, шампанското. Ето и Йоли. Оливия Никол, гласът на България. Най-хубавата компания, моите две дъчки. Баби! Ядем къде са каламарчетата? Ето ги тук. Много вкусни. Много супер. Заведохме баба на брънч и това са ни предястията. Имаме гуакамоле, пържени картофки и каламари, които са за Оли за баба. Защото аз съм вегетарианка. Оли има. Какъв бургер имаш, Оли? С биф. Биф бургер. Какво е това? Телешко? Да. А на баба? Майс фиш бургер, of course. De emoción. Nunca antes sabía. Бере така. Брас. Баба сега обяснява как се яде рачешки бургер. Бургер. Значи, хващаш Баби, рече така. на две. Чакай, аз имам рязане. Хващаш го с хартийката да не се омажеш. И от тук отваряш голяма уста. Така и... Много вкусно. Вкусно! Я да видим красота. Рачешко. Кръцели. Крилцето. Не, това е щипка, рачешка щипка. Рачешка щипка. Рачешка щипка. Щип, ще биде, ще биде. Щип, ще биде тип, ще биде тип, тип. Ей, момиче, запази ми този сладък страстен миг. Sentido así. Espero que ella sienta. Виж сега какво ще правим. Имаме тук една Ще си мартиница. закача, да цъфна дръвче, мартиницата за здраве. И то некъде да е в Къде? Лондон. Добре, как ще стигнем до А как в момента с по-висока трябва? Хайде, Lo mismo que yo. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Bailar, bailar, bailar con mi corazón. Ето ни нас трите отново. Ядеме банички От българския магазин. от българският магазин и Ерянче. И сега днес отиваме на разходка. Е много хубаво време, също така 15-16 градуса в момента. Слънчево, като за последен ден на баба тук, да изпрати хубаво временце. Ето ни отново сме в ефир. Babi, кажи защо те водиме по магазини, ресторанти и като цяло се разхождаме из Лондон, а не те водим из забележителности и музеи. Аз съм тук вече за трети път. Аз съм минала през тези забележителности и с корабче съм карала покрай реката и стражата съм гледала, посещавала съм там Бъкингамски дворец, парка, на много места. Окото. А сега просто си на почивка. Баба си Сега съм англичанка на вече. почивка. Баба, на почивка. Даже съм била в Олимпийския им комплекс. Да, последния път баба като ни беше, всъщност тя не ни беше на гости, последния път баба беше дошла тук на състезание да Европейско. За моите зрители, които не знаят, баба е ветеран по плуване. 2016 година беше тук на Европейско първенство по плуване, за да представя България. И кое място баби взе? Девето. И беше на 9-то място Топ 10. в Лондон. Ходихме да я гледаме, всички отидохме да я подкрепим. И да, така че баба вече е била тук, разглеждала е доста места и сега просто е на така приятна, лежерна почивка с внучките си. Ще споделяме щастливи мигове заедно. Как си го спомняш, баби? И така
така имах въртене, така, от тук с ръбасите в кръг въртене. Днес беше последната ни вечер с баба в Лондон. Малко шумно се завели сме на една пицария тук. И баба иска да ви каже нещо. Кажи. Не е точно последния ден, защото аз след 30 дена ще се върна пак тук за православният Великден. И ще си го посрещаме заедно с яйчеца, козуна, както го подобава. Много съм доволна от пребиваването си. Двете внучки просто се надпреварваха. Кой ми обръща повече внимание и да ме водят на все хубави места. Аз ви препоръчвам да следвате канала на Савика, защото там ще има още много истории и видеа с мен и с тях вечките. Да, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, за да гледате още видеа от поредицата Баба и аз, тъй като планираме няколко интересни и забавни пътувания това лято заедно. Така че абонирайте се и натиснете камбанката и ще се видим скоро.